Сблъсъкът с мечка по време на лов и изобщо сблъсъкът с мечка, инцидентен или пък случайен, това е едно върховно изживяване, особено за този, който е тръгнал да го търси. В случая става дума за ловците, които в крайна сметка те са тръгнали в гората на лов за мечка и търсят начина да изживеят своята най-висша емоция при ловуването на този истински първичен звяр. Сблъсъците с мечка в природата действително са вероятни, възможни, случват се, има ги и немалко като така констатации, като фактология по нашите земи и дори в нашите времена, но обикновено винаги има някаква причина дивото животно да прояви своята защитна реакция чрез агресия, чрез нападение, чрез така нанасене на в схватката на определени наранявания и дори имаме случаи, когато веднъж в Родопите имаше и смъртен случай на човек убит от мечка. В ловния вариант обаче причината винаги е ясна. Това е първоначалната агресия на човека чрез преследване, чрез нараняване, чрез раздразнение, което така се постига при гонките, с активните кучета, които се нахвърлят върху мечката, раздразват я, тя е попаднала в периметъра на гонката, където се извършва, макар и за други вид животни, обичайно за диви прасета. И тогава мечката е възможно да счете това за нахлуване в нейната територия, посегателство върху нейното достоинство, здраве и живот, и тогава тя атакува. Питал съм многократно Осман Барудов, големият ловец на мечки от нашето минало, случвало ли му се да се сблъска наистина с мечка в една реална схватка. Човекът така съвсем добронамерен и честен пред себе си, да не обвея с така излишна и фалшива слава своите сблъсъци с мечки и своите ловови на мечки, и ми е разказвал само за един такъв случай, в който действително ранената и преследвана от него мечка се е спуснала върху него, по някакъв начин го е засегнала, ударила, и той обаче е успял да събере своето хладнокръвие, опит, кураж, да отвърне по един много правилен начин в такава ситуация, доколкото може да се разсъждава в такава ситуация, и да отстреля мечката, с което случаят да завърши щастливо за ловеца. Отново искам да припомня, че поводите, по които една мечка може да нападне човек в природата, това са обичайно защита на малките, защита на плячката или пък нарушена критична дистанция, което се получава в някои ситуации, особено нощем, в място, където мечката обитава, което счита за своя територия, където човека се придвижва тихомълком, срещу вятъра, предпазливо и така нататък. Не знам по какви причини, но в крайна сметка попада в периметъра на критичната дистанция. В нашия случай говорим за типичен случай, мечка, която е ранена, преследвана от Осман Барудов, залегнала, причаквала го и го атакувала. Но нека да чуем неговия разказ. Осман, случвало ли ти се по време на лов ранена мечка да нападне? Ами, аз съм по занаят дърводелец и работим в стопанството, доде председателът на ТКЗ-то, Бай Захари, кай Осман, виждаш ли кай оне народ, кай там, дето се събрали? Викам, виждам, ама защо се събрали? Ами, кай, събрали се, кай, че мечката кай е съборил кай на Лалю Дишков вола кай. Той стопански вол, ама беше стана масовизацията и на бай Лалю Дишков вола се казваше тогава. И аз кай додох, лари кай, остави работа, кай да им да видим кай работа там какво е. Че стопанския съвет кай иска да решава кай нещо, кай да отиваш да вардиш кай да прави работа. Кай много пакости кай направи. И оставих аз работа, отидоваме, когато е свалили кожата на
Благодарите. И народ се събрали много и гледат там. И веки каза, че Парасман, трябва да заминаваш. И аз сама гласих бързи. И тръгнаме с Говидара. Заведима Говидара там на Вола. И накарах го да ми помага малко и да направим едно място направихме. Аз останах на една скала, така направихме. И на скаличка така едно място. Отивайте и при говеята си. А той замина, като замръкна и аз останах там. И по едно време доде мечката, почна да яде. Обаче то, мечката е голяма, ама от предните крака отцати има място така, което за стреляне трябва да се намери това място да се стреля. И като мини куршумът от там, веднага се пълни крубата с кръв и на 50, 60, 100 до 200 метра и пада. Обаче сега аз пад месчина, ама от двете страни скали и само виждам фигурата, не мога да определя същото място да гърме и най-подире гърмят на фигурата така, цялата месчка. И куршумът ударил тук под кръста отдолу, минал през празно, не можал да закачи ни кръста, ни нещо друго и стана нещо на нататък. И аз, когато се варди, да кажем, вълци, лисици, гърма на едното, варда второто, третото и цяла нощ. А когато с мечката, то една мечка прави пакос, като се гръмни, ловът свършва век и аз слягам. И легнав аз, съм наса, станах, слязал под скалата там, но отидох да видя там кое е положението. От двете страни кръв заминал. Ударал се, но къде съм ударал, не мога да се разбере. И оставих аз багажа там, взимах само карабината, бял с италианска карабина. Късите има, те точно го убият. И ножа взимах и тръгнах аз. Кръпта, а тук ще падне мечката, там ще падне много кръв, отива мечката, ни пада и мен има около 2 км може да има мястото, дето тъжа и дълбоката река са вливат на едно, там му викам червента скала и мечката влезе в скалите по една пътека и аз на такво положение додеки, че аз смятам веки да остава, защото кръвта взе да се вижда рядко веки, тук там веки почна, от началото много беше. И реков, няма да намеря, ами да се върна. Ще се върна, но айде, още малко, още малко. Да? Пред мен има един лакет, прави пътеката така, скали, големи, ама толкова опасно стана мястото, там веки, като гледаш на надолу, вировите се виждат като звезда. Така е, 200-300 метра или колко дълбоко на надолу. Едно страшно стана мястото сега. И аз минавам, то лакят така минавам, ама гледам на 200-300 метра нагоре, излюлика на тъй на тъй, като смятам ми долажда на ума да видя нейди ранена мечката и да стрелям пак това, пушката би хубаво. Таман минавам лакята, то пък минало и легнало така тази стърма и мен, малко скалата ей тъй и отдолу има колкото и това легло, колкото едно магар да ляга така място. И то легнало там. Ема аз не гледам на тъй, аз гледам на тъй нагоре. Изведнъж изрева мечката. Като изрева мечката, мечката е страшна. Аз зная силата на мечката какво е. И ако ма лепни, какво може да стане, предвиждам така волови, коне пред мен, как виждам, отивам там, какво е направил с тях. Ама самото място ми създаде много голям страх и аз се оплаших много, като изрева мечката и веднага с голяма бързина да бягам назад, да не му се давам да ме хване само един път. И аз като се върнах да бягам, тя се затекла и ме рече така, не можа, едната ръка останала по-късо, едната ръка ме удари. Като ме удари с дясната ръка, аз се ударих в скалата. Ама аз пак бягам. Удря, ама аз бягам.
Емен минава скалата и с минаването на скалата, то най-мога да държи 7-8 метра и така едно място. Така. И ми доде на ума, че шамагони веки и където настигне опасно, и аз веднага се върнах срещу мечката така и пътеката и дадох си рамото на скалата и взима пътеката. Рекох сега, ако удара тук, ще удара, ако не, до тук е било веки. Аз се оплаших много и държа така мястото така и показах главата с показаното тегли. От лявото ушо отдолу ударил по ушината, от дясното ушо отвътре излязал и се изправи и на гръб падна и почна да се тръкаля, слезе долу пейката. Обаче аз съм се оплашил и 3 месеца лежал болен. Оттам ме докара с катър и двам додох при тях. Даже обиколив мястото така и додох при мечката. Мечката паднал на едно място и на очи и главата му отдолу останал. Текал кръв и станал на петя и както гледав, тогава ми стана лошо и паднав. И после се взех, станал полека-полека, слязвах при говедарите. Взима един катер, турна един самар, не мога да върва, краката ми не държа. И ме докара, 3 месеца лежав болен. Това ми с страшното прикарване с мечката. След този така твърде интересен, емоционално напрегнат разказ на стария ловец за неговата схватка с мечка в местността Червената стена, какво повече бих могъл да кажа аз? Бих казал, че първо вече такива случаи не само са рядкост, те вече са изчезнали от полето на ловните занимания, тъй като мечката отдавна е защитен вид, никой няма право да ловува на нея. Бих допълнал, че там, където се ловува на мечка, вече ловните служби така са направили, че този лов да бъде безкрайно обезопасен, той да бъде сведен до едно тривиално занимание, един изстрел с нощна оптика, с термовизия и така нататък, от добре устроено чакало, където няма никаква опасност мечката да достигне и да изрази своя гняв срещу своя агресор-мъчител. Времето, за което говоря обаче, е пълно с такива случаи. Не само Осман Барудов, но неговите случаи са емблематични, тъй като той е човек, който е търсен за такива случаи, който е викан многократно, който има много такива ситуации в живота си, отстрел на мечка стръмница. Има обаче много скрити случаи, където под линията така на браконерство или под формата на браконерство много ловци са сблъскали с мечки, ловували са, наранявани са някои от тях. Други са имали своите доста драматични ситуации. В нашия случай ние ще разкажем и такива случаи. Разбира се, времето е минало отдавна. Това са времената, когато мечката е имала разрешение за отстрел и пък са времената, когато браконерстването на мечки е било по един такъв първичен начин, с некачествени оръжия, открито очи в очи, от близки дистанции, от хора, които не е това професията, но от друга страна са планинци, балканджи, горяни, ловци и така нататък. Неща, които, макар че официозите ги крият, премълчават и те сякаш не са съществували, аз в това отношение нямам никакви огрезения. Времената са много отдавна, те са отминали. Защо да не разкажем и за тази не сива, а тази тъмна страна на нашите ловни преживелици? Очаквайте!